Сега вече ви приветствам от мейн дескът на Next TV, където е време да ви покажем аниме рубриката тази вечер в предаването. Анимето, което ще видите, е едно много интересно заглавие, което се казва Assassination Classroom. И просто доста ме плени с невероятно интересния си сетинг, в който един учител на група ученици е доста необичайен, всъщност прилича на октопод и е неубиваем и учениците трябва да го убият в рамките на една година, че той ще унищожи земята. Но същевременно ги учи на някакви интересни работи. Доста брутален сетинг има анимето. Като стана дума за октоподи обаче, аз естествено ще използвам поводът, за да ви представя още едно много интересно японско ястие, което идва от Осака. Казва се такояки и означава нещо като печен октопод. Това е едно такова ястие, което е представлява яйце в октопод. Сега може да го видите тук. Съм избрал няколко картинки за вас. Така се прави в тези специални купички. Всъщност в тази форма се слага яйцето, вътре слага октопода. Това нещо се пече и след това се поръсва с тези подправки отгоре и се яде в такава кръгла форма. Много е интересно. Съжалявам, че нямах възможност да ви го покажа на живо тук в предаването, но тези съдове и тези тигани, в които се приготвя, са доста трудни за намиране тук. Такояки, а пък главният учител в анимето е един истински октопод. Много е интересно. Анимето е едно от препоръчителните заглавия с невероятни комедийни елементи, което силно ви препоръчам за този сезон. Сега вижте Assassination Classroom тук в Next TV. それでは、ホームルームを始めます。日直の人は号令を。起立。気をつけ。レッ。おはようございます。発砲したままで結構ですので、出血を取ります。急がいく。はい。すみませんが、銃声の中なので大きな声で。はい。岡島君。はい。奥田さん。はい。片岡さん。はい。綾野さん。はい。神崎さん。はい。はい。遅刻なしと。素晴らしい。先生とても嬉しいです。早すぎ。クラス一斉射撃でダメなのかよ。僕らは殺し屋。僕らのターゲットは先生。残念ですね。今日も命中弾ゼロです。数に頼る戦術は個々の思考をおろそかにする。目線、銃口の向き、指の動き、一人一人が単純すぎます。もっと工夫しましょう。でないと最高速度マッハ20の先生は殺せませんよ。いや、っていうかさ、本当に全部避けてんのかよ先生。君たちが私を殺すなど夢のまた。逆転メモ役に立つかも。うん、どんどん書いていこう。ちょっと待って、縄と食事が絡まって。こんな時は少年か。くしょ、逃げやった。そこまでは来られないでしょ。
しょう。基本性能が違うんですよ。バーカナール、あと少しだったのにナール、明日出す宿題を2倍にします。新鮮ございます。ん、どうしましたか皆さん。あ、ごめん、コロ先生と間違えて殺しちゃった。捨てとくから持ってきてよ。わかりました。来いよコロ先生。体を殺すのは今じゃなくても別に、まずはじわじわ心から殺してやる。見せてあげましょうカルマ君、このドリル触手の威力と自衛隊から奪っておいたミサイルの火力を。先生は暗殺者を決して無事では帰さない。その顔色では朝食を食べていないでしょう。マッハでたこ焼きを作りました。これを食べれば健康有料時に近づけますね。はい、あんカルマ君、先生はね、手入れをするのです。錆びてしまった暗殺者の刃を。今日一日本気で殺しに来るがいい。その度に先生は君を手入れする。罠にかかったふりをすれば簡単に暗殺者をあぶり出せます。要するにあなたはプロとして暗殺の常識にとらわれすぎた。私の生徒たちの方がよほど柔軟で手強い暗殺をしますよ。そして知っていますか、私の暗殺者への報復は手入れだということを。女性の次は悲鳴とヌルヌル音だ。いやめっちゃ質よりヌルヌルされてるぞ。行ってみようぜ。この先生おっぱいは。いや、もう少し楽しみたかったですが、皆さんとの授業の方が楽しみですから。中で何があったんですか。ビッチ姉さんが健康的でレトロな服にされている。まさかわずか1分であんなことされるなんて。肩と腰の凝りをほぐされて、オイルと小顔とリンパのマッサージされて、早着替えさせられて、その上まさか触手とヌルヌルであんなこと。どんなことだ。コロ先生何したの。さあね、大人には大人の手入れがありますから。悪い大人の顔だ。